5-членен състав на Русенския окръжен съд призна за виновен 45-годишния гръцки гражданин Йоанис Коцидис за опита му да пренесе през територията на България 49 кг 909 грама хероин, оценен на 2 495 450 лева. Той бе заловен на 13 май тази година от служители на гранична полиция и митницата при опит да премине Дунав мост. Пратката, разпределена в 50 пакета, е открита в тир с немска регистрация, превозващ по документи текстил и резервни части от Турция за страна от Западна Европа. В хода на делото стана ясно, че на шофьора са били обещани 30 000 евро. Той се опита да се оправдае, че не е знаел, че пренася наркотични вещества и никога не би се съгласил да го направи, защото брат му е починал от свръхдоза. Било му казано, че в куфара има злато. Съгласил се е, защото парите са му били необходими за инвитро процедура, тъй като с втората си съпруга нямали деца. Прокуратурата квалифицира случая като особено тежък, а заловеният наркотик в особено големи размери. Съдът го призна за виновен и осъди на 15 години затвор и глоба от 200 000 лева, платими в полза на държавата.